Не да си правим човечески китара. Стига как се. Омъга, намали малко пламъка, бе, човек. Това е шве. Некой коментира, ако иска. Или по-скоро да оставим без коментар. Откачи! Откачи, момче! Духай, шве. Духай. Сега само... Леко. Не, че му падне на краник. Прямо кръка. Че му падне на краник. Духай, я така. Абе, толкова. Знаеш какво мисли? Ама не е готов. Му сложим една ръка и тук и така да е фанал китара така. Его е точно Маркуче го сложи. Ето къде е. Малко долу. След Маркуче. След Маркуче. Защо бе, човек? А след Маркуче може да се издължава. Може просто е така. Ето тук е едно малко парченце така. Добре, айде, казвай ти само къде да режи. И това трябва, тази ръка трябва да седи над китарата също. Късно. Може тук с Маркуче е така. Добре. Търпай сега, какво ти кажа. И музиката нека такава ритуална. Паза пенгази, копеле. Не става това, което иска. Той твори музика, вие творите човечета. Не може без Джек. И двата случаи, и неговото творение, вашето не прилича на нищо. Айде. Факт, нема стане, човек. Трябваше да е по-дълго, човек. Трябваше да е по-дълго да стоя така. Това е... Сачко, чакай, Сачко, докой ще го... Дай. Ще го огъраме. Да, само. Само трябва да палка. Така. Аре, верно се степайте вас за клипчета. Бати, това ще е сензация. Ще обичаме в Може да окачим в битбокса. Ютуб няма ни разберат. Енил съм. И сега какво? Трябваше го топнем тук, за да се души тази част тук. Ама, защо не го сложим така? Късно ни е китарата, човек. Това пък как? Добре ни е китарата. Аз са снимали, аз с портофела съм снимали. Там и китарата. Да. Ей, тази група. Е, това тук, примерно, Валентайн. Мисля, че са някакви лидерци. тук ресто, че Обаче... Спорме Валентайн? Да. прилича нищо. И мисля, че някаква лидерва група, нали? Защото Даже ме го ето на а те са супер яки. Просто ще го мушнем в самката. Има сега някаква песен на Over the Top песен. От това някой е такива. Аз също съм теглива. В смисъл едно време ги слушах повече това. Tears don't fall, all the things I hate. Да, яка. Да. Как да се това? Малко след не съм теглива въобще. Отчалните лица. Аре, Андрейчо, служи му го вътре в ръката. Наблюдаваме операцията. Не мога да се сложиш, човек. Не влиза. Служи му го, Андрейчо, служи му. Маркуча.